И така, продължаваме. Промяната Демократична България се регистрират в Централната избирателна комисия. В този момент би следвало да видим кадри, които ще пуснат нашите колеги на живо. Ето ги. Кирил Петков, Асен Василев, Атанас Атанасов са седнали на столчета и предстои да се подпишат по време на регистрацията. Веднага след това подозирам, че ще се спрат да говорят пред колегите, които ги очакват, имат своите въпроси, така че ще имаме какво още ново да коментираме от политическия терен, заедно с моите гости, Евелина Славкова от Тренд, доцент Петър Чулаков. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Здравейте, добре се вагали. Както казах на доцент Чулаков на влизане в студиото, сега ще ви оставим малко сам тук на масата, за да погледнем. Право съм разбрал. Към тази видеостена, където ще излязат последните данни на Тренд, последното социологическо проучване, заповядайте, за да видим какво ни показва тази моментна снимка. Обичам да казвам моментна снимка, защото това е много важно. Това е уточнение. Да. Абсолютно така. Колеги, давайте. Какви са първите изводи всъщност? Сега ще видим първо подредбата на формациите, ако изборите бяха днес. Ако изборите бяха днес, само правя едно уточнение, тъй като сме в ситуация, в която ще имаме два избора, за европейски избори и за парламентарни избори. Тези данни, които виждаме в момента, са свързани с парламентарните избори. Разбира се, няма особено голяма разлика с това, което ще наблюдаваме на европейските избори, но примерно при ДПС няма как да няма разлика, защото на миналите избори те взеха около 60 000 гласа от Турция, а пък в Турция на европейските избори няма как да гласуват. Така че ще има някаква динамика, която ще се види като разлика. Тоест това са данни за българския парламент? Това е за българския парламент. Какво виждаме най-общо? Вашите зрители виждат съответно данните, какво ни показват? Едно отлепване на ГЕРБ СДС, като тук е важно да направим също уточнение, че не става въпрос за ръст при ГЕРБ СДС, а по-скоро за електорално смаляване на Продължаваме промяната Демократична България. И виждаме една група, така да го кажем, Продължаваме промяната Демократична България, ДПС и Възраждане. Виждаме колко са близки резултатите между тях. Това е в рамките на статистическата грешка. Така че за нас е много трудно в рамките на днешният момент да кажем коя ще бъде втора, трета и четвърта политическа близки сила. Близки са, между другото, процентите виждаме. ПП, ДПС, Възраждане също. Което може само да ни говори, че всъщност кампанията ще има особено значение за това дали ще успеят да мобилизират някакъв вид периферия и какво всъщност ще се случи като подредба на второ, трето и четвърто място. Едно сигурно пето място в лицето на БСП, 9,1% и към този момент често място на Има такъв народ. Разбира се, правя също уточнение, защото те са много важни. Теренът е в периода, проведено е проучването в периода 12-19. Днес е последният ден за регистрация на политическите формации, което всъщност изключва обявената вече към този момент партия и регистрирана на Ваня Григорова, Солидарна България, съвместно с Майя Манолова, Синя България, Вили Лилков. Тоест имаме някои политически партии, които се обявиха по време на терена и съответно през затова и правя това уточнение. Да. Тоест през май месец вече ще видим в цялост картината на база на регистрираните политически формации и коалиции. Да видим другите графики, колеги. Имаме любопитни проценти. Одобрявате ли служебния кабинет? 20% одобрение. Разбира се, тук трябва да имаме предвид отново правят уточнение, че теренът започна няколко дни след обявяването на служебния кабинет. Рокадите почнаха. Тоест, смятам, че служебния кабинет най-добре може да го оценим след края на след неговия край. Общо взето няма особена разлика, примерно от това, което наблюдавахме като одобрение на кабинета на академик Денков, който също беше около 20% положително отношение. Добре, измерили ли сте нагласите по отношение на конституционните промени? Също любопитен момент да погледнем към тях. Ами виждаме 11% от българското общество, които одобряват тези промени. 38% не ги одобряват и една голяма част, близо 40%, които не знаят, не са запознати. Разбира се, ние измерихме оценка към конституционните промени, през януари месец, където над 70% от българите посочваха, че не знаят, не са запознати.
Дебатът, който се завърде... Това е позитивно, да, че имаме спад. Ами не съм сигурна, че изключително позитивно, но да, определено е намалял делът на хората, които не знаят, не могат да преценят. Но в случая все пак мнозинството, тези, които са запознати, по-скоро не ги одобряват. И защото дебатът, това публичният дебат, който имаше по отношение на това как ще се конструира служебен кабинет, кои ще бъде, нали, цялото това разгръщане на тези конституционни промени в действие, всъщност успяха да позиционират част от българското общество по-скоро като в опцията не ги одобрявам, отколкото в одобрявам. Добре, връщаме се вече в компанията на доцент Чолаков и директно му давам думата на него с коментар, защото се хващам и за първите думи на госпожа Славкова по отношение на това, че наблюдаваме, колеги, пуснете пак първата графика, наблюдаваме не толкова ръст в доверието към първата политическа формация в тази класация, в това социологическо проучване, а по-скоро отлепване, го каза Евелина, ако не се лъжа, отлепване заради спада на доверието в ППДБ. Да, така каза и аз съм свидетел. Добре, дайте сега да чуем вие какво ще кажете. Ами, звучи логично на фона на тези скандали с пудели, пачки и така нататък, които като че ли би трябвало да имат чисто като социологическа хипотеза въздействие върху ППДБ, но този спад, тази ерозия, за която Евелина спомена, е порядък на 2%, което е много малко. Но трябва да се види според мен по-скоро каква ще бъде ерозията спрямо април месец миналата година за тези политически сили. Там според мен е голямата драма. Заради участието в сглобката, сега те казват, че няма или поставят някакви условия, чуем от Асен Василев, по които биха работили отново в такава конструкция заедно с ГЕРБ. Същевременно Борисов днеска казва, че нова сглобка няма да се прави с ППДБ. Той се разсърдил, което е предпоследно, най-вероятно, типично по негов тип. Така че това е коментара на данните. За мен е по-интересно е от гледна точка на, разбира се, на служебния кабинет и на драмата, която е свързана с самия служебен кабинет, като проистича от факта, че сега имаме служебно правителство, което не е конструирано от президента, е конструирано практически от парламентарните сили. И това е за първи път така и това дойде вследствие на промените в Конституцията. И видяхме в това изследване, че хората масово се чудят, 40% не са запознати с промените в Конституцията, какво представляват. Но 38% цитирам по памет, не ги одобряват. Само 10%, 10% са 11 тези, които ги одобряват, което поставя въпроса чисто от гледна точка на, както се каза по Вебер, процедурната легитимност на това управление, каква ще бъде. Имам предвид на служебното правителство на господин Главчев, защото те стартира с едни 20%. Аз лично се надявам и не очаквам да има някакви драми при провеждането на самите избори, разбира се, защото това ще навреди и на самата партия ГЕРБ, с която е свързан, разбира се, господин Главчев. Аз друго се замислих покрай това, което ми казвате, за възможността това служебно правителство да продължи по-дълго, отколкото си го мислим. Всъщност Борисов допусна една такава хипотеза в едно негово изказване от преди дни. Да чуем обаче, прекъсвам Кирил Петков след регистрацията, да чуем изявлението им пред журналистите. Всичките подписи бяха събрани, които трябва, но искам да кажа нещо важно за нашите избиратели. Нито ще се откажем, нито ще се предадем, нито ще дадем държавата да се управлява от Пеевски, нито ще дадем бухалки като Сарафов да продължават да управляват задколисно, нито ще оставим държавата да се управлява от някакви ченгета, от нереформирани служби. Ние ще продължим да се борим, докато мечтата за една нормална европейска държава се постигне. Благодаря ви. Успеете ли да наваксате тези 10 пункта, които ви дава разлика социологията с първата политическа сила за тези 2 месеца? Да, аз вярвам, че в България има достатъчно свободни хора, които не искат да предадат държавата си на господин Пеевски, служби и Сарафов. И вярвам, че когато отидат до урните, ще дадат бюлетината за една нормална европейска държава. А депутатите ли ще продължават ли да бият журналисти? Бойко Рашков вчера нападна 2 журналисти. Това нормално ли е според вас да се стига до физическа разправа от народен представител? Не ви ли е срам от Бойко Рашков и няма ли да се разграничите най-после от него? Много хора биха се радвали
ние да почнем да се разграничаваме от най-различни наши депутати. Нищо смешно няма. В случая искам да кажа, че цялата тази комисия, която е създадена да прави пиар кампания, за да се опитва да хвърля помия по наши депутати, да се опитва да казва, че всички политици са едно и също. Това е абсолютно инсценирана ситуация, но не е едно и също. Ние не сме корумпирани, нито има някакви проблеми с хората, които застават рамо до рамо с нас. Напротив, това е разликата. Колкото и да се опитват компроматни войни да водят, аз мисля, че хората дълбоко осъзнават, че има избор между старата система, където Певски и Борисов са на върха на държавата и едни нормални хора, които се борят за нормална европейска държава. Да, аз вярвам, че нашата група няма да се предаде и ще продължи да се бори, докато не стигнем до заветната нормална европейска държава. Предизборната неформална кампания, мисля, че за всички е ясно, че е в ход и по изявленията и политическото говорене, което чуваме, не визирам само Кирил Петков, трябва да бъда честна и го казвам съвсем, за да е коректно всичко от гледна точка на политическата ситуация. И от ГЕРБ, и от ДПС, и от БСП, и всички парламентарно представени партии в момента сякаш вече са в предизборна кампания. Няколко думи за изявлението на Кирил Петков. Всъщност тя кампанията, позволете ми да допълня, започна още по време на разговорите, ще има ли ротация или не. Общо взето изказванията бяха в такъв стил, ама всеки момент отиваме на избори, както и всъщност се оказа. Какво прави впечатление? Не само в това изказване, слушах едно интервю на Христо Иванов, едно интервю доста дълго. Христо Иванов в БНР, в Еврокон, мисля, че беше Кирил Петков. Ми направи впечатление нещо, което чуваме и в момента. Не говорят за Борисов. Тоест, по-скоро привиждат, че по някакъв начин си дават сметка, че ако някаква колаборация може да става след изборите, по-скоро с ГЕРБ. Но тъй като те трябва да имат... Тоест, обират се по-скоро към Борисов и ще търсят, може би, така ще има протегната ръка в тази посока. А нападат ДПС, Делян Пеевски, в лицето на Делян Пеевски. И това някак си много синхронизирано в последно време прави впечатление. Първо, защото, разбира се, в кампанията трябва да имаш някой враг, който да бъде антипод на това, което ти искаш да бъде направено в държавата. И те го превидяха в лицето на Делян Пеевски. Но въпреки това трудно се изтрива в съзнанието и дори в съзнанието на техните избиратели в контекста, ще кажа няколко думи на това, което доцент Чулаков каза, се изтрива това, че в крайна сметка на три бунки, на каквото беше там, се случваше в тези 9 месеца, виждахме много често подредени представители на Продължаваме промяната Демократична България, подредени заедно с Делян Пеевски, който взимаха отношение по един и същи въпрос. Така че това са неща, които и този рязък завой, не съм сигурен, че ще бъде най-успешното, но ги разбирам в контекста на това, че те трябва да правят кампания. Най-малкото, защото два от основните инструмента, които имаха те, не казвам, че ги загубиха изцяло, но много се поизтъркаха. Това, че няма да направим коалиция с ГЕРБ. Те направиха не само коалиция с ГЕРБ, с Глобка или там както го наричаме, но и с ДПС и с Делян Пеевски. От друга страна, т.е. тази морална карта някак си падна. От друга страна, кой вярва, кой не вярва, нали? Но тези истории около пачки, кучета, ние защитаваме, те излизат да защитават главния секретар на МВР, вече виж. Всъщност, също изиграха отношение по така, загубата на този морален образ, с който те влязоха в политиката. Така че те си търсят нещо ново. И в този контекст, последно изречение, което вече беше казано, всъщност какво показват данните? Миналата година на изборите през април месец те имаха около 600 хиляди. Всъщност резултатите показват, че към този момент ще имат около 400 хиляди. И това са тези хора, които гласуваха не защото безкрайно много харесват Продължаваме промяната Демократична България, а те бяха основен носител на антигера преторията, не с чегарата. И всъщност тези хора си тръгват от Продължаваме промяната Демократична България. Но този твърд електорат,
който, това е битка на твърдите електорати, ще гледаме на тези избори, всъщност около 350-400 хиляди към този момент се запазва. Ще видим кампания. Доцент Чолаков? И това е в контекста на това, което Димитър Ганев беше казал преди няколко седмици, което и аз съм го цитирал в сега в интервю, че всъщност една трета приблизително спада в електоралната подкрепа за ППДБ в резултат на тези изпълнения с глобката, не коалиция или както искате го наричите. Да се върна към това, което казах и преди малко за конституционните промени, когато се прави това разграничение, което очевидно е пиар съвет към лидерите, към Кирил Петков, към Христо Иванов и така нататък, да се говори за да не се напада ГЕРБ, но да се напада ДПС. Ами конституционните промени бяха реализирани вследствие и на партньорството с ДПС. Така че те няма как да... И това беше аргумента им. Да, разбира се. И всъщност тази свята идея за реформа на конституцията и за почване на системната реформа мина през ДПС, което поне в очите, според мен, на част от техните избиратели, преди избирателите на ППДБ, завинаги, така, или поне не завинаги, но в значителна степен го оскверило самата идея. Да, това е твърд електорат, което остава и всъщност анти-ГЕРБ вод, безспорно това, което видяхме, сега няма как да и анти-ДПС вод. Сега трудно тази песен отново ще могат да я лансират на политическия терен. Само ми позволете едно допълнение, защото беше важно това, което се каза. Не само, че те участваха в тези конституционни промени, защото по този начин може да го пакетираш и да го продадеш на избирателите. Така че няма как да стане без ДПС. Mm-hmm. Големият въпрос е, че не се видя някакъв особен резултат от тези промени. Тоест не се стигна до етапа, в който вече нещата да са се реализирали. Така че избирателите казват, да, струваше се този компромис. Тук говоря за смяна на регулаторите, за смяна на лица в службите. Нещо повече. Днес чухме Денков и Славов, правосъдния бивши министър, прощавайте, че ви прекъсвам, да казват, че ГЕРБ и ДПС са саботират съдебната реформа и това в жертва на това пада плана за възстановяване и устойчивост. Тоест, тази риторика за обвиненията към ДПС и към ГЕРБ по отношение на уж свършената работа по конституционната реформа, която и правораздавателна също, тя не е извървяна напълно. И напротив, в момента се отбележат лошите резултати, а не позитивните. И самите промени, които бяха прети в конституцията, аз съм говорил с различни юристи, най-различни тежнения можем да ги обвиним в най-различни симпатии, т.е. не са само ните, да кажем, по посока ните и на другите, Да се навежат, както се казва. Всички са в един хор, че тези промени в конституцията бяха прибързани, необмислени, включително и да не споменаваме имена, тъй като нямам яхното позволение да ги цитирам, но които са съветвали Христо Иванов и са му казвали, сега тези промени, които вие предлагате, тук това ще заде големи пречки после и има капани заложени с тези двойни заплати, пък с тези личности, между които президентът трябва да избира, че някой от тях може да се откаже, повече се отказаха. Абсолютни недомислици. И според мен това също негативно рефлектира върху или ще рефлектира върху подкрепата за тези политически сили, но за да излезем от този кръг да мислим в перспектива, защото за нас като анализатори, според мен и за хората по-важно да мислим в перспектива. Това ще бъде следващия вие, въпрос. Вие подхванахте нещо, което е много важно. За служебния кабинет, колко дълго може да продължи да се озовем в началото на спирала от избори. Да, сега не знам дали ще е спирала, ще е центрофуга, ще е нещо друго ли. Но интересно е тезата също, с като вие така по-скоро зададахте и като въпрос това дали господин Главчев може да остане под някаква форма. Просто да си бъде един служебния кабинет, да стане като един вид правителство, което да продължи и след изборите за 50-тия парламент. Това би могло да стане, ще отговоря по последния начин. Първо, ако си свърши работата, която неговата основна работа по въвеждането на предсрочните парламентарни и на европейски избори, по един такъв начин, че да няма сериозно оспорване на вота. От сега виждаме, че ППДБ като чили започнаха да изразяват така едни притеснения, че не всичко ще бъде чисто, не всичко ще бъде почтено. Очевидно, може би, да се презастраховат, ако резултата, който ще получат, е незадоволителен и разочарован за тях, да се опитат това да го припишат като вина едва ли не на служебното правителство на господин Главчев или на макар че ЦИК са тези, които организират изборите. Може би на МВР, че не са охранявали да няма нарушения. Но това ще бъде всъщност първия тест. Ако няма някакви големи скандали, тогава ако господин Главчев успее репутационно да се справи, защо не като икономист, като четворител, така да го кажа, да си е направил добре сметката
и да остане под някакъв вид, да бъде припознати като лидер на едно следващо правителство. Но като че ли по-вероятно е според мен в 50-тия парламент да видим някаква нова преродена сглобка, независимо от изказванията, включително и днес на Борисов, в която ще участват, може би част обаче от ППДБ, не цялото ППДБ, защото там вече имат някакви процеси на разпад, гледайки това, което се случва последните дни. Зелено движение излязаха, има някакви други, които тръгват да се отлюспат от тях. Ще видим как ще се отрази това. И ГЕРБ, разбира се, въпросът е с какво правим с ДПС, защото апетитът идва с ядането. Не знам, господин Певски, те сега го критикуват. Критикуват, но ще им потрябва пак. Така че това е според мен, което се очертава. Финални думи от това? Разбира се, ще се върна малко към данните в контекста на това също, което вече беше казано. Всъщност данните показват и нещо друго. Много трудно може да има коалиция между двама. Тоест, трябва трети. Да. И този трети е големият въпрос, кой ще бъде. Разбира се, и в контекста на това, което споменах, кой ще бъде втори, също стои под въпрос, кой ще бъде трети. Също това са различни призми, през които може да говорим и изобщо да влизаме в хипотезите за това какъв преговорен процес ще тече и до какъв резултат ще доведе и дали всъщност на есен с песен, както си казваме често, няма да отидем отново на избори. И това е един от големите въпроси. Всъщност и още един въпрос, който стои в този контекст, изброявайки. Всъщност много трудно и на три политически формации много трудно ще им бъде да създадат така нареченото конституционно мнозинство. Тези 160 депутата, които могат да правят някакви други промени, да сменят регулатори и така нататък. Тоест тук влизаме в едно задълбочаване изобщо на тези въпроси, които бяха поставени, особено в последните месеци, в общественият фокус. Две хипотези или нова, т.е. три хипотези или нова сглобка, или ГЕРБ ДПС с нещо друго, има такъв народ или там той аритметично трябва да излезе, или отиваме на нови избори. А съгласна съм, че има вероятността и при някакво разцепление между Продължаваме промяната и Демократична България, ако някой се съгласи да отиде в конфигурация с ГЕРБ и ДПС. Не го изключвам това нещо, но ми се струва малко трудно. Може би, както се казва, ще се пробваме на нови избори и отново ще се водят някакви разговори. Благодаря. Така че в трудна политическа ситуация, някак си миналата година анализаторите така едно спокойствие в гласа се обявяваше, че това е края на политическата криза. Винаги съм казвала, в мен края на политическата криза най-простото може да измерим с един пълен мандат от 4 години и редовни парламентарни избори. Така че докато не го видим този момент, ще бъдем няма в спирана. Няма да вярвам повече. Да. Благодаря ви много още веднъж, че бяхте наши гости. Реклама сега, уважаеми зрители. Продължаваме напред. Останете с нас до 12.